повече, Тускар. Познай какво. Ненавиждам тези игрички. Един ден аз ще бъда царят. Майчице... Татко ми показа царството. Ще управлявам всичко тук. Да. Прости ми, че не подскачам от радост. Сецнал съм се нещо. Ей, Чичо Скар, когато стана цар, ти какъв ще бъдеш? Чичо на маймуна. Толкова си странен. Голям си бил умник, бе. Тей, значи татко ти е показал царството? Цялото. Но не ти е показал какво има зад хребета на северната граница. Не ми показа. Не можело да ходя там. Това е абсолютно прав. Ужасно опасно е. Само най-смелите лъвове ходят там. Но аз съм смел. Какво има там? Съжалявам, Симба, не мога да ти кажа. Но защо? Симба, Симба, просто защото мисля за доброто на моя любим племенник. Че аз съм ти единственият племенник. Точно за това те изорко бдя на теб. Слонското гробище не е място за един млад принц. Ого! Слонското какво? Еха! О, как се изпуснах! Рано или късно щеше да го разбереш. Какъвто си умен и така нататък. Но искам да те помоля за нещо. Обещай ми никога да не ходиш на това ужасно място. Обещавам. Добро, момче. Хайде, тичкай да си играеш. И помни, това е нашата малка тайна.